Един път, давай, работим. Бен Цветков, 26.2 в категории Intermediate. Пускам. 15. Излиза клина път. 5 кила. 2, 1, давай ти си. Браво, бе! Стегай се! Браво! Браво, бе! Дай второто и трето ще стане. Стегай, силно! Дръж! Учини малко! Сега не бързи, стегай! Трябва да си поведеш силно! Дръж ги! Браво! Браво, бе! 108 Ще снимаме ли сега? Снимаме сега това. Чак. Стой само лост първо. Само това трябва да тиснеш да припаднеш до ролера. Умира направо! Вижда се, давай. 26, 20, 2.5. 2.5 kg, 10 kg. Е, там ще ги хвърлям. 10 kg. Чакай да се, да, вижда се. 10. 10 kg. 10 kg. Чакай да се види от тук само. То дай направо ще снимаме и друг. Не, тия няма какво да ги вадиш, то се вижда. Или ще ги вадим. Ще ги вадя на Не, бързо. да мога починеш. Да снимаме и другия лост Да. направо. Аз съм го снимал, ако искаш го слагай го там. Две минути и 15 са минали. И я виж само... Абе това... А това копче какво? Не, то не може да не работи, това е свързано. Или поне се надявам да не е свързано. Не, то си работи, ама... Така добре ли според теб? Еми то... Мога да приближим. То е така по-добре. Ходиш на някъде е така. Мога да приближа още, ако искаш направи. Това ли? Да. Дай го, бе. А е тук, примерно. Ама не, то дали ще се вижда до там монитора или да го... Не, то ще го изписва тук. Има, значи е добре. Я чай да направим. Петичка. Трябва да се концентрира върху това. Минути, не знаеш 7. Ти как ще ги разделиш, реши ли? На 3 по 7. Да. 3 по 7. 3 по 6 евентуално. Да, 3 по 6 по-добре и накрая Да да не се натискаш. пресече накрая да натискаш. 3 по 7, 3 по 6 и после може 8 и 7 зависи. Абе аз 2 направих 80, иначе имам 3 7. Имам 3 7, само почва на 5, сега ще го снима и ще направя. Секунди. Само за ролирането, нищо друго не трябва. Да. Ай, за бойлер, може
10, 5, 3, 2, 1, давай. Diš. Treba samo da crno ne padi pa spre. Tražiš li interval? Ne, mi treba strisa. Ne, sad malo ti vam ruku greba da će napraviti na seriju. Dakle, ćemo skoro što. Diši klub. Една минута минава тук. Три, 5, 6, 7, 8. Малко ти е пред тебе лост. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2 минути и 10. Ajde, dišaj. Супер, даже силно ги фърли. 2 серии. Дишай, не бързай. Едно силно, леко сега, леко, само леко, давай. 3 по 6, не се подвеждай. 3 по 6, дай. Снима една тренировка за... Давай, давай, давай! 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дишай, дишай. 4 фащай. минути са минали. Добре. Фащай, фащай, то не остана. 15 и край.
Дай 3 по 5 и после all out. Давай. Надолу стегнато, че да натиска. Стегни на корема. Не, дали час петки. Добре, давай. Две, три, четири, пет, 6 минути са минали. Айде давай, е това, Венци, дай един спринт, айде момче, давай 5. Айде, давай момче. Айде, седи. Фащай дръжката и стъпвай. Давай, момче, айде. Давай, айде момче. Дай 2 по 6 и после финален спринт. Айде да те снимам. Давай момче, давай. Давай, Венци, след 1 минута си свършил. Давай, момче. Давай, момче. 3. Силно. Айде дишай, още 6 и ще почиваме на ролер. Айде. 1 минута и свършваш. Давай, фащай, айде. Фащай, Венци, давай. 1, 2, 3, давай силно. С краката 4, 5, 6. Айде финален спринт, давай, после ще яд, че не си натиснал. Давай, бе, момче. 1 минута, давай. 1 минута, айде, момче. Натисни. Давай, дърпай 9 бутания, дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 силно, дай, айде, слизай. Дай веднага. 9 бързи, айде. Фащай веднага. 3 секунди са 5 места, давай момче, фащай го. 9 бутай с крака, няма да спираш. Давай, няма да спираш, бутай. Давай, дишай. Няма да го оставаш, давай, бутай. Последни, дай момче. Дай. Да го спирам ли? Ние сме снимали всичко. Спирам. Не, спирам.